Ротор с посветил нас в 7 сутринта. Със заповед на здравния министър от днес пристигащите български граждани, които имат, т.е. нямат PCR тест, могат да си направят такъв до 24 часа след пристигането си, а карантината им да бъде отменена. Това важи и за пристигналите в периода 29 януари, 1 февруари. Иначе 832 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 7% са положителните проби от общо направени 11576 теста. В болница са 2850 души, 265 пациенти са в интензивни отделения. 97 души са починали, излекуваните са 1920. През изминалото денонощие са вакцинирани 1509 души. Така общият им брой от началото на вакцинацията става 42634. И към коронавируса по света. Много европейски държави затвориха границите си за пътуващи от държави, които не са част от Европейския съюз. Или в тях има малък брой регистрирани случаи на заразени с новите щамове. Ситуацията в Португалия остава най-тежка. Екипи германски лекари и сестри вече са на място и помагат на колегите. До дни облекчаване на мерките започва в Испания. От началото на следващата седмица Австрия отваря училищата и магазините за несъществени стоки. Въпреки че случаите на болни в страната намаляват, но не с желаното темпо. В интервю за няколко европейски издания председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви, че до средата на годината страните от Европейския съюз ще разполагат с около 500 милиарда дози ваксини. Отвъд океана президентът Джо Байден се срещна с няколко сенатори, републиканци. От партията им искат промени в проекта закона на Байден за борба с коронавируса, който е на стойност почти 2 трилиона долара. Беше много добра обмяна на мнение. Не бих казал, че сме постигнали съгласие по плана. Никой не го и очакваше след двучасова среща. Разбрахме се обаче, че разговорите ще продължат както между нашите помощници, така и между нас самите. Ще продължат и срещите с президента и вице-президента, за да продължим работа по този важен законодателен пакет. Съд в Москва ще заседава по искането на Федералната служба за изпълнение на наказанията, условната присъда на Алексей Навални за финансови злоупотреби да бъде заменена с ефективна. Вчера прокуратурата обяви, че ще подкрепи искането на замяна на условната присъда с ефективна с аргумента, че Навални многократно е нарушавал наложената му мярка за неотклонение подписка. През 2014 година той беше осъден на 3,5 години затвор с 5 годишен изпитателен срок за присвояване на финансови средства от компанията Ифроше. Европейският съд по правата на човека обяви присъдата за произволна и необоснована, но Русия не я отмени. Две поредни недели в Русия се провеждат масови протести с искането за освобождаване на Навални. Очаква се днес негови привърженици да се съберат пред съдебната зала, където ще се провежда заседанието. Продължават студентските протести в Босфорския университет в Истанбул. При последните демонстрации са задържани повече от 150 души. От началото на годината студентите недоволстват от назначение от президента Реджеп Ердоган нов ректор на висшето учебно заведение. Според тях то е недемократично. Те изтъкват, че Мелих Булу не е бил част от академичната общност на университета. Подобно назначение на външен човек се случва в Босфорския университет за първи път от 1980 година. През 2015 година Булу е бил кандидат за депутат от партията на справедливостта и развитието. Назначаването му се приема от студенти и преподаватели като опит за пряка намеса в дейността на университета и заплаха за академичната свобода. Мощна зимна буря върхлетя североизточната част на Съединените американски щати. Сред най-засегнатите щати са Конектикът, Нью-Джерси, Роуд-Айленд, Филаделфия. В Нью-Йорк и Нью-Джерси е обявено извънредно положение. Обилният снеговалеж и бурният вятър създадоха редица проблеми в големите мегаполиси. Придвижването е затруднено въпреки работата на снегопочистващата техника. На места снежната покривка е с дебелина над 60 см, повече от 1600 полета са отменени, а не щатен режим работят няколко летища. Занятията на учениците в най-засегнатите райони са отменени и днес затворени останаха и вакцинационните центрове. Връщаме се у нас. Започва ремонт в двете платна на участък от 16,5 км от автомагистрала Тракия. Това е между пътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан Исток. Строителните дейности са част от започналия през месец октомври миналата година по етапен ремонт на общо
52 км от автобана. По време на ремонтните работи ще бъде ограничено изцяло движението по Тракия в тази отсечка, като трафикът ще преминава по обходни маршрути през село Плодовитово. Движението се пренасочва още от вчера. Вече е направена реорганизация и са поставени необходимите сигнализационни и указателни табели, които опътват шофьорите. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново поглед към прогнозата за времето. Владо, виждаме, че в щатите се вихрят снежни бури. За щастие у нас не се очаква такова нещо, нали? Абсолютно тъкмо обратното се очаква у нас затопляне. Включително и предимно слънчево време днес в по-голямата част от страната, освен в Дунавската равнина, където на много места почти през целия ден ще остане мъгливо. Следват подробностите. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. В близките часове в равнините, низините и околоводните басейни ще има мъгли, които в отделни райони ще се задържат и през по-голямата част от деня. Минималните температури днес ще са между 1 и 7 градуса. Максималните, както и вчера, в много широки граници. От 5 градуса по поречието на Дунав, където ще има по-трайни мъгли, до 15 градуса в крайните южни райони. За разлика от ветровитото време вчера, днес почти цялата страна ще е почти тихо. На отделни места ще превали слаб дъжд. В планините облачността ще е по-често значителна. На отделни места ще превали слаб дъжд над около 1600 метра сняг. Ще духа умерен югозападен вятър. Температури в курортите. Около 5-6 градуса в Боровец и Пампорово, 10 градуса в Банско, налеко около градус над нулата. Лавинната опасност извън обработените ски писти в курортите остава много висока. Температурите навсякъде на Балканите ще останат по-високи от обичайните за началото на февруари. Валежи от дъжд ще има в Гърция, Албания, също и в Черна гора. На Пиринеите също ще бъде по-топло от обичайното за сезона, с валежи от дъжд в северо-западните райони на полуострова и повече слънце в югоизточните. Във Франция, както и на британските острови, а също и в Германия, ще бъде облачно и дъждовно. У нас до края на седмицата ще бъде предимно слънчево, на места с утрешни мъгли, а температурите ще бъдат много по-високи от обичайните за началото на февруари, особено в планините. Такава е прогнозата за времето. Останете с БНТ.